От името на политическа партия Има такъв народ искаме да ви уведомим, че поради лични причини кандидатът за нашия правосъден министър се отказа от позицията, тъй като от кандидатурата си де-факто, тъй като всичко това, което се наложи да преживее като изказвания, публикации в пресата, просто не позволява на неговото достоинство да продължи с тази сага. Това е, което имаме да ви кажем. Новата кандидатура ще научите съвсем скоро, тъй като и за нас това е нов факт. Възхитен съм в кавички от поведението на част от медиите, които не надат за демократични, за фалшивите чатове, които публикуваха, за фалшивата информация, като Бог замълчил, за ада, на който подложиха семейството му. Да ви припомня, колеги, че когато на изборите за кмет една жълта медия извади секси снимки на дамата, с която живее кандидата за кмет, тогавашния на ДБ, всички бяхте възмутени. Сега така наречените демократични медии се приравниха до Пик и Блиц, публикувайки, повтарям отново, фалшиви чатове. Момичето, което беше заметено, направи заявление, че това не е вярно, но никой от вас не го отрази. И искам да им кажа, че вие сте равни на Пик и Блиц, тези, които направихте това. Благодаря.